Здравейте! Реших малко да прескоча до магазинчето до нас, да видя как е положението. Леля, Стефка, я раздуй сега нещо ново има ли? Моето момче, за теб току-що донесоха бяло вино. Аз аперативче си имам, домашно производство. Нещо за мезиенце, ми са чини да взема. Мога да ти предложа от специалната ни луканка. Ама да не е като предната, че ножа потъваше, все едно е пастет. Дай едно парче, така по-големичко. Абе дай 2 парчета. Колко струва тая луканка? 5 лева е на килограм. Дай 3 парчета. Толумбички да ти се намират. Я дай 2-3 еклера, ама не кухи като предния път. А те мисля, че свършиха, преди малко продадох последните. Кой бе? Бай Данчо ли? Той е като налапа еклера и зъбите му потъват в крема. Не е той. Проведи разследване и дай координати после. Абе, така ли ми се струва или усещам, че някой ми диша във врата? Да те питам, кога ще ми върнеш парите? Бе, усещах, че някой ме подпира изотзад. Дай да сключим сделка. Ти си избери какво ще си взимаш. Аз ще ги платя после. Аз този мач съм го играл вече. Сега играем продължението. Я, Леля, Стефка, я накарай да ти опакова 2-3 еклера и да го пише в тефтера за моя сметка. Ама да не ме врътнеш нещо. Еклерите свършили. Ей, той пак ме изигра. Измекяр долен.